Здравейте, аз съм Васил Стоянов от Beta Trader и това е седмичен обзор на Форекс пазара. Напред акцентите. Акцентите са, че независимо от повишаващата си инфлация, ЕЦБ остава политиката си без промяна. Фед е близко да поставите цели. Американският долар продължава да отстъпва при основните валутни двойки след стъпването длъжност на Доналд Тръмп. Най-напред искам да поговорим за фундаменталната картина при евро-долар. Все още икономическата програма на Доналд Тръмп не е ясна. Затова трябва да изчакаме в първите 100 дни, разбира се, от неговото управление ще имаме много по-голяма яснота и вече ще имаме и така първите данни за това как работи тази програма. Другото нещо е, че трябва да се концентрираме върху реакцията на пазара. Дали той ще обърне внимание върху протекционизма, който той иска да развие, това ще навреди, разбира се, върху световната търговия. Или пазара се фокусира върху положителните неща, т.е. създадените работни места и ръста, който се очаква, производителността в щатите, брутния вътрешен продукт и така нататък. Затова трябва да изчакаме да видим как ще се развият нещата в тази посока и да следим пазарната реакция. Друг акцент от фундаменталната картина е, че Европейската централна банка не намекна за промяна в паричната политика. Независимо от по-добрите данни за инфлацията, спомнете си в предишната седмица писах, че на годишна база тя достигна 1,1%, което е сериозен ръст от 0,6 месец по-рано. Но според официални източници от Европейската централна банка, това е временно явление и се дължи на поскъпването на горивата. Другият аргумент, който изтъквате, че базовата инфлация без горива и храни се променя от 0,8 на 0,9, т.е. не показва сериозен ръст, затова те не искат да правят промяна в паричната си политика за сега. Точно това, което си говорихме последния път на вебинара в Active Trades за фундаменталната картина, че една птичка пролет не прави. Обикновено нито една централна банка няма да действа, ако само един месец има някаква сериозна промяна. Разбира се, ако има вече съществен тренд, тогава вече е по-вероятно да има и промяна в паричната политика. Инфлацията в щатите достигна 2,1%. Това е много близко до целите, които си постави Фед, не само за инфлацията от 2%, но също и до пълна заетост. Все пак знаем, че безработицата е на доста ниски нива. Това накара Джанет Йелън да бъде малко по-агресивна, разбира се, за собствения си стил на комуникация с пазарите. И това ме накара да бъда малко да засили очакванията си за малко по-агресивно повишение на лихвените нива. Ще видим основното тук при американския долар е политиката, нова политиката на Тръмп, която ще окаже съществено влияние и работата с Фед. Дали ще продължи да работи с нея или ще изчака началото на 2018-та, за да я смени. Диалога, който водят двете институции, също ще е интересен и това ще окаже влияние върху движението на валутната двойка и върху долара, разбира се. Въпреки споменатите фактори, визирам, че остават без промяна при Европейската централна банка и достигане на целите на Фед, валутната двойка не започна спад, не започна поскъпване на долара. Виждаме, че имаме покачване, което си продължава. Малко ще отгледам и техническата картина, но при това искам да обърна малко внимание върху пазара на валутни фьючерси. През последната седмица нямаме съществена промяна. Имаме намаляване както на дългите позиции на големите спекуланти с 5,9 хиляди контракта и на късите с 5,2 хиляди контракта. Нетната къса позиция остава в размер на минус 66,5 хиляди контракта за седмицата до 17.1. Нека да разгледаме следната графика.
Какво виждаме тук? Това е еврото, контракта от пазара на фьючерси. Отдолу това е нетната позиция в евро. Това значи, че взимат се късите, взимат се дългите, намира се разликата и разликата е за всяка седмица. Виждаме, че това е седмична графика на еврото. Какво забелязваме? Забелязваме, че нетната позиция достига максимум в началото на ноември, нетната къса позиция в началото на ноември, точно малко след изборите, достига максимума и след това намалява. Явно големите пазарни участници при достигане на важните дъна от предишните години са решили да преберат натрупаната печалба, да закрият късите си позиции и се почва плавно повишение при нетната позиция. Това се отразява и на цената. Така че това движение за мен по-скоро е резултат от прибиране на печалби, отколкото на натрупване на дълги позиции, защото те от доста време, сега ще гледам при следващата графика, от доста време са на високи нива. Високи визирам последните не 3 или 5 години, последните 10 години даже. Нека първо да приключим с тази графика. Какво забелязваме? Забелязваме също и тази тренд линия при нетната позиция. И виждаме, че този път тя не успя да бъде преодоляна. Ще видим и за в бъдеще преодоляването и затварянето на продължаване, падане под тези стойности. Ще покаже, че еврото продължава да е силно разпродадено. И може да очакваме сериозен спад, който вече неминуемо, ако пробиеме тук, вече ще е започнал. Нека да разгледаме следващата графика. Това са само дългите позиции на големите спекуланти за период от 10 години. Виждаме стойностите, които имаме при върховете на пазара. Тук, тук и тук, както и последния връх, който имахме пролетта на 2014 година. И това са текущите стойности. Виждаме, че малко преди спада сме имали доста високи стойности, по-високи от за целия период от последните 10 години. Сега пак приближаваме тези стойности. Де факто дългите позиции на големите спекуланти са на максимума си и не може да очакваме, че те ще продължат да натрупват значително количество още дълги позиции. Това значи, че няма как да имаме сериозно покачване от страна извинявам се, на големите спекуланти. Затова това движение за мен остава само корективно, независимо като разгледаме техническата картина до къде ще стигне. Трябва да следиме за някакъв фундаментален фактор, някакъв катализатор, който да накара големите спекуланти да почнат да изграждат нова къса позиция. Как ще разберем, че започват да го правят? Ми трябва да следиме CUT доклада, който излиза всеки петък, и да следиме дали те започват да увеличават късите си позиции. Когато забележим, че това става, трябва да се приготвим за нов спад. Сега да се върнем към графиката. На графиката виждаме, че техническата картина имаме покачване. Пред миналата седмица цената преодоля съпротивът от 1.0668, затвори над нея. След това се образува ето тук завес от тъмни облаци, но като цяло нямахме дивергенция, тренда се задържа сериозно между средната и горната линия на Болинджър и беше по-вероятно тази формация да бъде преодоляна. Другото интересно нещо е, че на по-малки графики има веднъж, два пъти, трети път тестване на зоната малко под 1.06. Виждаме къде съм я сложил. И тя издържа. Значи подкрепата беше потвърдена от една страна, а ето тази съпротива беше преодоляна. Това е характеристика на покачване и естествено покачването продължава и днес. Най-важната зона
1,09. Ако погледнем на голяма графика, виждаме, тя е влияла тази зона върху цената доста често. Имаме малко по-низко ниво. Ако погледнем малка графика, има разминаване, не е точно 0,9. Виждаме 0,91, малко под 0,9. Така че това за мен е зона. Затова съм написал, че е зона. На нея може да очакваме по-сериозни колебания и евентуално да следим за обръщане на посоката, подновяване на нисходящото движение. Най-напред ранна индикация ще ни дадат японските свещи, защото те изпреварват всички индикатори, които им трябват време. Трябва им време, за да натрупат данни, докато японските свещи дават по-ранни сигнали и съответно може да се позиционираме по-добре при валутната двойка. Какво се случва с долар и на другите валутни двойки? Ще ги разгледаме малко по-бързичко, защото само на еврото отделих 10 минути. Тази валутна двойка, разбира се, продължава да е в нисходящ тренд. Имаме обратната ситуация, бичо поглъщане. Тук виждаме, че цената почти падна до нивата на формирането му. Тук имаме подкрепа. Винаги се формира подкрепа при бичо подглъщане, при дъното му. Цената не успя да затвори над 15,42, като на малки графики направи няколко опита да преодолее това ниво и не успя. И за това по-вероятната посока остана надолу. Виждаме, че има доста големи стълбчета при хистограма, което показва, че мечките все още са силни. Това потвърждава нисходящия тренд, че това ниво от подкрепа стана съпротива. Три пъти беше тествано на малки графики и очакванията ми са цената да падне под последното дъно. Следващото ниво важно на подкрепа 111.33, разглеждахме го в предишни анализи. При останалите валутни двойки не се наблюдават съществени промени при от CLT доклада, позиционирането на големите пазарни участници, затова преминаваме нататък. От фундаментална гледна точка при паунд долар трябва да следим излизащите новини за Brexit и икономическите показатели от Великобритания. Важно е да знаем, да следим как пазара реагира на новините за Brexit. През тази седмица, например, излезнаха новините за така по-тежък, очакван по-тежък развод между Великобритания и Европейския съюз. По-остро изказване от премиер-министра на Великобритания. Вместо валутната двойка да падне, тя започна да се покачва. Това е така от фундаментална гледна точка много важно. Когато има негативна новина, но пазара не реагира с пад, реагира с покачване, това значи, че има нещо, което в момента не се вижда на графиката, но действа като сила върху пазара и съответно може да очакваме промяна в посоката. Да, такава промяна за сега има. Тестваме важно ниво, виждаме го, двоен връх. Дали ще затвориме над него, никой не може да каже. Както на дневна, така и на седмична графика виждаме бичо поглъщане. Няма, даже има положителни стойности за последното дъно и силната дивергенция. Това се наблюдава и на дневна графика. Цената не успя да преодолее това ниво 1,2225, което съвпадна с средната линия на Bollinger 3 дена. Виждаме, че го тества. Най-накрая се формира и чук и започва покачване. Силата на паунда може би трябва да я търсим при кросовете на паунда, не е срещу долара, защото в дългосрочен план очакванията ми са долара да поскъпне, така че ако долара поскъпва и паунда поскъпва, съответно движението няма да е толкова сериозно. Отваряме под това важно ниво. 1,225 на дневна графика ще покаже, че все още момента за силно поскъпване не е настъпил и съответно цената ще остане в странично движение и вероятно ще тества тези последните дъна. Така че това е много важно ниво. Трябва да го следим с внимание. Продължаваме нататък.
австралийския долар. Австралийския долар става в покачване. Съпротивата, която миналата седмица говорихме за нея, цената намери съпротива там, нивото 0,758. Виждаме, формира се доджи, все още не може да го преодолеем и през днешния ден. Така че може да очаквам някаква корекция, ако днешната свежа затвори под нивото на затваряне на доджито. Може да очакваме корекция. Първо ниво на съпротива, второ, трето ниво на съпротива и евентуално подновяване на покачването. Фундаментално трябва да следиме излизащите данни от Китай, как се развива икономиката и трябва да следиме цената на металите, която в голяма степен зависи от Китай, защото те са голям консуматор на индустриални метали, когато икономиката им се развива добре. Остана да разгледаме щатски канадски долар. И ситуацията и тук е доста интересна. Знаеме, че последното заседание от Централната банка на Канада намекнаха за намаляване на лихвените нива. Това доведе до моментално до поскъпване на щатския долар срещу канадския. Какво се формира? Имаме тук фалшив пробив на долната линия на този канал. Ето го от пролета на миналата година. Имаме формиран чук, тестване на чука и бичопоглъщане. За съжаление, тази свеж е твърде голяма и не предлага добри възможности за търговия. Цената достигна до ето това ниво, което от подкрепа се превърна в съпротива, формира се доджи и сега мечките печелят предимство. Ще видим къде цената ще намери подкрепа. Може би ето тук зоната на 1.32. Само я да си го отбележа това ниво. Така. Като погледнем, се формира някакъв широк рейндж. Виждаме веднъж, втори път на това ниво, веднъж, втори път. Това са му границите. 1.30, 1.35, 8. Сега сме по средата на този рейндж. Съответно, може да очакваме движение между двете граници, докато някой от тях бъде преодоляна. Бърз поглед, случващото се златото. Това го няма, разбира се, в написания анализ, който може да намерите на нашия сайт. Златото, покачването продължи, но това не е мечо поглъщане, защото свещите са равни и след това виждаме колебание. Формирано доджи, неутрална свещ, днешната свещ проби за малко върха на предишното движение, достигнатото и сега тръгва нисходящо, вероятно някаква корекция ще протече и тук с таргет дъното на тази свещ, което е на 1195. Също важно ниво 1187 за мене. И след това евентуално може да изчакаме продължаване на тази корекция. Това, което трябва да помним е златото е обратно пропорционално на американския долар. Американският долар е в второстепенна валутна двойка при евро-долар, така че когато евро-долар се покачва и обикновено и златото трябва да се покачва, когато евро-долар пада, би трябвало и долар и златото да пада. Тази зависимост трябва да следиме, както и да следиме дали ще продължи покачването на инфлацията, защото знаем, че в световен мащаб, разбира се, защото знаем, че златото обикновено се ползва като застраховка срещу инфлация. Това беше всичко от мен. Надявам се седмичния анализ да ви е харесал и да ви е полезен. Ако искате да научите повече за търговията на световните финансови пазари, посетете нашия сайт betatrader.bg. На него ще намерите нашите обучителни материали. Първи модул е за начинаещи, обикновено хора, които сега започват да се занимават с търговия на световните финансови пазари. Втори модул вече е за напреднали. Ако имате въпроси за тях, не се притеснявайте да пишете на имейла.
който ще намерите в сайта ни office.maimunka.betatrader.bg. Благодаря ви за вниманието и успешни сделки!